Така хора, здравейте, които ме гледате, здравейте като зрители на YouTube. И днеска ще поиграем 5 минути Майнкрафт. Да видите какво направих аз. Но не много хубаво вакче, ама като с телефон става, мисля. И почва и оттам. Да. И мисля, че ще снимам още на Майнкрафт. Между другото аз съм Бори. Деца коста. Мяу. Ей, да качим кукушка. Охо, хора. GG. Бега тука. Ахай. Добре, нека продължим. И... Йоу. Дай му. Аз съм тук нагоре. Сега тук надолу. Така, сега тук се обръщаме. Сега така. Сега така. И така се продължава влакчето, хора. Ако искате да спрем, просто скачаме и оставим ключите. Сега ще направим нещо друго. И ето това е ми почти картата. Спукаме. Ням. Така хора. Това се заеда всичко за този епизод. Аз съм Бори. И кихтах. Да. Наздравей на мене. И така хора. Да знаете, че това не ми е истинския скин. Не. Дали си помисля сте? Не, да не сте си посмели. Не. Това не е мой скин. Когато снимам на компютърът, ще имам моят скин и ще го видите. Та хора, това ми се даде всичко от този клип. Надявам се да ви хареса, защото на мен много. И няма начин да правят. Това бях аз съм Бори и вие бехте с мен. Това ще го кача в YouTube. И абонирайте, харесайте. Абонирайте се за мен отново. И някаква ви казвам,